Здравейте на всички, аз съм Петър Желев и днес ще снимам на квест на полицай Борис. Борис, имаш случай за решаване, получихме сигнал за бомбата, не знаем къде. Трима са заподозрени, двама от тях са в стаите за разпит, а третият още не знаем кой е. Не знам, може да си взимаш партньор за разпитите. Ай, захващай се, че няма време. Че то шеф бе. Аз мисля да отида първо при шефа. Машина. Чек. Кога са взели онуфри на работа? Ай, ще използвам онуфри. Да ги разпитаме, пич, ще ги побъркаме от въпроси. Кажи са кой. Кой? Да разпитаме. Айде белия престъпник. Добре. Ко става да бел престъпник? Си ще. Ко правихте днес сутринта в изоставена? Ко правихте сутринта в изоставена съвет? Това е. Тихо бе, Онуфри. Носихте нещо като видео, но с повече жички и с таймер. Значи мовата е в изоставения съвет. Браво е, Онуфри. Айде с тия толкова. Да вземем Мишан. Да разпитаме Рамбо. Как Рамбо? Айде да те поразпитаме. Айде да ни издадеш къде е заложена бомбата. Иска ми се, но не мога подписах нотариално да платя глоба 1 милион. Ако ни кажеш твоето число от кода за деактивирането на бомбата, ще се опитам да те измъкнат и да те прехвърля в армия за полезен труд. Ето е. На теб всичко ще кажа. Моето число е 3. Мерси, ще те уредя преместването в армията. Борисе, какво ще кажеш? Браво, Миша, вече знаем числото на Рамбо. Сега толкова с разпити. Научихме всичко от шефа. Сега са да вземем птицата. Тя ще ни е нужна. Какъв е? Пазач на годината. Виждам какъв пазач. Добре, какъв си ти бе? Не е килера. Тук е килера. Още. То се взема. Добре, тук има нещо друго. Ето. Тя ми трябва. Тя си ми трябва. Тоя. Аз ще му там камината. Значи то само ще по описане. Чакайте. Само ще по описане на компютъра. Добре, ама ще ми трябва към 4-5 часа да го прочета. Пуша една цигара, почвам. Чакай. Една буда се вземе. Добре. 5 часа. Чакай. Смена времето с 5 часа напред. Я напиша в Google полицай Борис, ако ще излезеш. Добре, значи имаме да, какъв си ти бе? Какъв съм бе? Виж ли? Една цигара. Ако да му ги дам? Верно бе, трябва да искам разрешение от шефчето. Шефът трябва да правя. Извинете. Какво трябва да правиш? Без искам съм отворил една страница. Спирам клипа за малко. И продължаваме.
Ще ми поставиш ли кой да ползва да по-шефи твоя глас от същия канал? Кафеони от ареста има нещо общо се случва. Не, от този го арестувахме за контрабанда на слънчоглед. Я даже го чакайте, че тук много малък шрифт е. Подушваме без да знае. Как го душа, какви полицайсти. Къде сега? Към вратата. Ето я. Сега в ареста, вече мога да ми скарка. Не, ще подслушваме, бе. Много ясно, че знам его в джоба ми си седи. Нищо, то си иска цигари пък. Добре, значи... Хайде ми дадеш послушателя още. Хайде ми дадеш послушателя. Само му дам цигарките. Става. Добре. Ай сега отиваме при Рамбо. Като е на хале. Не ето кой е дебелия престъпник. Рамбо. Може ли да отида до Кенеха? Може, ама си слуша раната фланелка за сигурност. Я за всеки случай да го следя с камерите. Дебел престъпник, чуеш ли ма? Чувам бе. Кой си се развикал? Пак за малко. Значи има и трети човек в бандата. Какво да правим? Бъди му си да го предупредиш да се покрие за няколко дена. Какъв му беше телефона? Мерси, Борисе. Нищо ме мъчат бъбриците кофти. Отиваме телефончето. На телефона, на който да уча на татбеля. Аз съм полицейка. Биг ти ли си? Аз съм дебелия престъпник. Кажеш. Как си дебелия престъпник, бе? Защото те познах. Той не може да казва. Затвори. На телефона ходим. Аз съм, бе, не мога да познаеш, бе. Дебел престъпник или си как? Не мога да те позная. Да, съм, нали? Не си казал на никой за бомбата. Естествено, че не съм, всичко е 6. Спокойно, къде си? Единият от нас го хванаха, но аз успях да се измъкна. Добре, какъв е новият? Чакайте пак. Правя много същава. Новият план е да скрием бомба на много място. Няма нов план. Аз съм в тайната квартира. Твоето легло ще чакай. Там идвам. Хвана. Той си там. Аз ще дойда. Я ще дебеля представям. Добре. Що да дойда квартира. Ето той ни трябва да стане от 7. Трябва ми лоста. Добре.
към изоставения съвет. Към изоставения съвет. Взем столата. Става за разпит. Кажем го интересно. Ми сега отиваме прирам. Кажи кой е интересно, че бомбата, каква е прямо. Я кажа къде е изложена бомбата. Стетивно добре, остави го да се върне. Къде е изложена бомба, каква е бомбата, кажи. Бомбата е стетивно код. Ама този не може да се държи езика. Забито, що направи, но не се каза и че носи сутиен размерен чашка на 15. Прибързането на сутиен. Така, значи, тогава аз ще издам нещо. Скрихме бомбата зад една картина. Сега гледайте, започваме играта. Влизам в килера, слагам столата. Качвам се горе. Отпускам. Разбивам и влизам. Нищо няма да изкопчат от нас. Никога няма да разберат кода за деактивирането. Моето число да 4 добре няма да чуе. Отиваме към не килера, към изоставения съвет, бомбата. Блокира вече, активирахте кода на бомба, ще избухне 30 секунди. Опа. 30 секунди. Нека да направя. Планът ни да поставим бомбата, да се обадим на куката и да се натопим, за да ни арестуват. Пиратите изкопчат кода за активирането от нас, мислейки, че е за обезвреждане и така самите куки да я активират. Проработи, ха-ха-ха. Планът се работи, лъжа няма, но само ми е чудно, не можеш ли просто да заложиш бомбата, да я активираме само без да не арестуват. Не се бях сетил за това. Да закопавам, да си хвърля през прозореца, да си написите какво ще става. Пяй! Оле, препъна са. Маля, без да искам, обезвредих бомбата. Бомбата като голов пищов, баси якото. И това е края. Решихме квест на полицай Борис. Чао.